Добре дошли при Асистент 24. Ние предлагаме лични асистенти за хора с физически увреждания в Виена, Нидеростерайх, Бургенланд и Щайермарк. Ако и вие искате като личен асистент да работите, не се нуждаете никакво специално образование. Ами само желанието да осъществявате желанията на нашите клиенти и да работите с удоволствие с хора. Затова се нуждаем ние от вас да разбирате немски и да желаете да работите като личен асистент. Работното време вие си го планирате при нас, когато както искате. В един месец или в една седмица можете да работите толкова, колкото вие желаете. За всеки час, който работите, на вас ще ви се плати 13 евро. Допълнително имате също възможности при нас за допълнителни образования и курсове, които ние предлагаме за нашите работници. Ако имате интерес да се видим в интервю и можете немски или английски да говорите и да разбирате, следете линка долу и се радваме да се срещнем скоро лично. До скоро